Така, дами и господа, много се радвам. Аз се казвам Гошо Лошото от група Не, ще свирим с Тод Бонус. Много се радвам за тях, че ще свирят с нас. Тод Бонус. Тод Бонус. Тод Бонус от Бургас. Бургас има хубава ракия, нали? Много хубава. И е поморийска. И бирата е добре. И бирата е добре, само не иска копче. Кажете малко повече за вас. Ние смятаме, че ще бъде уникално за българската сцена. Общо взето това е най-общо това, което целим и което се опитваме да представим. Поред мен е уникално хубаво, но в интерес на истината. Сега ще питаме Тод Бонус нещо важно. Как се чувствате във Варна? Мога да кажа, че града е супер. Варна е прекрасен град и ние се чувстваме идеално тук. Така, Тод Бонус, сега днес в клуб Усмивка, веднага след група Не. И чао от мен, Тод Бонус. Чао и от нас. Вярвай ми, повярвай ми.